Тайфунът Мавар връхлетя Тихоокеански остров Гуам. Бурята от четвърта степен по скалата на Сафир-Симпсън събори дървета, трафопостове, покриви на къщи и остави след себе си опустошение. Скоростта на вятъра е била над 140 км в час. Обърнати са били автомобили по улиците. Към момента няма данни за жертви или ранени. Губернаторът Луги Ереро призова хората да останат по домовете си и да не излизат по пътищата с коли, докато опасността не е напълно преминала. Мавар е най-силният тайфун, който връхлита Гуам от десетилетия насам. Островът се намира в западната част на Тихия океан и е територия на Съединените американски щати.